Твоята най-типичната всекидневна приказка, както казвате. Напиши историята си, изпълни страницата, почувствай силата си, докато вземеш сцената. Ти си толкова жива, протискрящото небе, епичната зима пристигна. Разкажи историята си, направи я добра, прави неща, които иначе не би могла. Твое ред е, твоето време е, за всичките ти мечти да се съживят. Твое ред е, твоето време е, не ги чакай да се съживят. Откри своята сила, бъди кралица, поеми лидерството в историята си. Просто живей мечтите си, живей мечтите си.